Големият горски пожар избухна в четвъртък в 15 часа в смолянския квартал Райково. Два хеликоптера Ми-17 на военновъздушните сили се включиха в гасенето. Първият военен вертолет пристигна на място на 40-та минута след обявяването на бедственото положение. В гасенето на горски пожар се включиха и 37 военнослужащи от 101-и алпийски батальон в Смолян от състава на сухопътните войски. Министърът на отбраната Николай Ненчев коментира приноса на военните. Близо до града е пожара, бях уведомен непосредствено след като беше забелязан. Изпратихме два хеликоптера, над 10 тона вода изляхме само за вчерашния ден. Днес сутринта от 6:30 нашите момчета са на терен. Ако е необходимо, имам готовност да изпрати и допълнително сили и средства. Готови сме за зимните месеци, подготвени сме да окажем помощ във всяко едно отношение, така че да защитим, да утвърдим уважението от страна на българския народ към армията си. Хеликоптерите зареждаха с вода от микроязовир до село Езерово. Командири на екипажите на двата вертолета Ми-17 са майор Йордан Йорданов и подполковник Димитър Павлов.